Здравейте! Бих искал да ви представя един много функционален уред, предназначен да обезпечи част от упражненията по нашата система FitMotion. Какво представлява? 4 шини, които са с възможности, мобилни шини, които се закрепват чрез 2 или 4 дюбела за стената, така че може да се използва в домашни условия, в фитнес зали и навсякъде. Шините се движат в ляво и вдясно по един канал, както от долната, така и горната. И двете шини се движат. В същото време силозадаващите устройства, които са съставени от експандери или еластици в случая, също могат да се движат в ляво и в дясно. И да се затягат, да се фиксират на определени точки. Характерно е също и движението в посока нагоре и надолу, вертикална посока. Само с едно издърпване могат да се фиксират на различни места. Надолу. Така че възможностите са много големи, в зависимост от това откъде искаме да зададем съпротивлението или в зависимост от ръстовите показатели на това, който тренира. В случая сме поставили по един еластик като силозадаващо устройство, симетрично от двете страни, и бих искал да ви покажа някои от част от упражненията. Примерно упражнение за гърди, като силозадаването е в зависимост от това колко сме отдалечени от уреда. По-близкото разстояние дава по-малко силозадаване, отдалечаването дава по-голямо съпротивление, тъй като еластиците се разтягат повече. Ето, примерно, едно упражнение за гръдната мускулатура. Сгъване и разгъване на ръцете срещу съпротивлението на еластиците. За гръдната мускулатура може да се направи упражнението Flies от това изходно положение, стоеш, или от наклонено изходно положение. Така, могат да се направят упражнения за предната част на раменето, примерно. Еластиците позволяват да се изпълнява поединично с едната, с другата ръка или с двете заедно. По-голямото отдалечаване съответно дава и по-голямо съпротивление. Странична част на раменете с една ръка, може също и с двете, но с това упражнението с една ръка. За гръб с двете ръце също. За трицепс. Също за трицепс може да стоеш. Може да се изпълни в подхват или надхват упражнението. За бицепс също може да се изпълни упражнението, като много бързо се сваля долу ниско. Едната силозадаването практически идва отдолу и фактически изпълнявам упражнение за бицепс. Или с двете ръце. Или за трицепс.
характерност и задаването е с един ластик, но он може да се фиксират към ръкохватката и два ластика и на практика имаме двойно по-голямо съпротивление, което означава, че не само с отдалечаване, а при липса на място с два или с три ластика може да променяме съпротивлението двойно и тройно. Това е за задната част на рамете. Така. Това е един начин, по който ние можем да променим съпротивлението. Другия начин е тъй наречената система Double Resist. Така сме я нарекли, когато може да се използва един ластик, а също и втори ластик, който на практика да имаме два ластика, които да създават допълнително съпротивление, като към тях прикачваме друга система от ластик, един ластик или двойка ластици. Може един, може и двата. На практика имаме много по-голям ход на движенията, тъй като след изчерпване възможностите на вертикално разположения ластик се включва в действие хоризонталния ластик, който се назва хоризонтално. Тази система в нашата Fit Motion програма е много често използвана, тъй като дава много голям ход на движенията и много така регулиращо се, плавно регулиращо се по отношение на нарастването съпротивление. Виждате колко по-голям ход, без промяна видима на съпротивлението. На практика усеща се малка промяна или почти никаква на съпротивлението, тъй като системата от ластици е двойна и съпротивлението, каквото е в началото, такова и към края на движението. Тази система е много практически приложима и с голяма стойност по отношение на задаване на съпротивлението. Друго какво? Освен за мускулните групи на горната част на тялото, могат да изпълняват упражнения за долната част на тялото. Сега ще ви покажа някакви упражнения за краката, вътрешна, външна част, бедро, задна част, хълбощо-полостна мускулатура. Посредством маншет, долния еластик може да се натъчи за глезане. И на практика да правим упражнение за вътрешната част на бедрото. Обръщайки се в обратна посока, може да правим упражнение за външната част. Упражненията за хълбощо-полостните мускули. Или упражнение за задна част на бедро. Могат да се комбинират движенията с магнитски упражнения за горната и долната част. Упражнения за гръдната мускулатура и за хълбощо-полостната мускулатура едновременно могат да се изпълняват малко по-сложни в координационно отношение упражнения.
Упражнението вече иска координация, баланс, запазване на равновесието на тялото и съчетаването на усилията в три опорни точки. И така нататък. Освен това, към силозадаващото устройство може да прикрепваме и друга система от ластици. И на практика да използваме циклични упражнения, както е бягането на място срещу съпротивление. Пластика може да се прикрепи и тук, като се създават стъпателни движения. И така нататък. Както виждате, по-направо тази упражнение при един опростен уред за ползване при всякакви условия. Благодаря.